В модул „Човешки ресурси“ организирате цялата лична информация относно работните досиета на служителите си, а благодарение на различните нива на достъп на потребителите гарантирате нейната неприкосновеност и защитено използване. От екрана със служителите лесно можете да редактирате основната информация за всяко лице, да добавите длъжностна характеристика, снимка, атестации и други документи за работата му. Основният екран, видим за всички членове на екипа ви, е фирмената организация на длъжностите. Визуално представена, в нея ясно различавате нивата на подчиненост, както и потребителите, заемащи дадена длъжност. Директно в нея с един клик можете да добавите нови длъжности или да планирате бъдещи, чрез избиране на един от статусите – активен, в преговори и бъдещ. Пак с един клик влизате в основната информация на даден служител, в информацията на длъжностната му характеристика и касаещите го процедури за работа.